апостолът на свободата. С това име живе още споменът за Левски, обрекал живота си в служба на Отечеството. Когато родските сърца повярвали са в свободата, когато огнените му слова са слушали дори децата. Дякна! Монашеският му сан превърнал се с умилюмна отдаденост на великото дело. Освобождението на България от духовна и физическа тирания. Васил Левски, най-светлият образ в нашата история. Той преобърна времето и го направи свое, доказвайки пред света, че българина носи у себе си жажда за свобода и справедливост. Безстрашният апостол, всеотдаен и скромен, който запалва революционния огън във всяко българско селище и паланка, когато народът и знак на признателност и захлас превръща приживе в легенда, след която тръгват най-достойните синове и дъщери на България. През дълбоките нощи той броди, ту свещеник, ту прост въглищар, за възстание готви народа, за свободна държава, без цар. Къде не беше той, другар и брат, с кой ли враг Балкана бой не води? Коя паланка, село или град, опасната му мисъл не преброди. Навред говори той за свободата, поглъща всеки словото му просто и никога пред никоя беда не се оплаши смелият апостол. Такъв със лъвско име и със сърце орлово, Балкана древен може единствен да роди. Той хвърля в борбата вместо орлово слово и в душите жадни запалвал той звезди. Аз съм посветил себе си на отечеството си. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Нам не ни трябва цар, а чиста и свята република. Апостолски думи, изречени от светец, жертвоготовен обречен на делото, Васил Левски обхожда няколко пъти България, за да създаде мрежа от тайни революционни комитети. И всичко... И да подготви народа за борба срещу чараниите. И всичко това прави сам, не за някаква награда или отплата, защото той се е венчал за България и нейната бъдеща свобода. Дяконе, ще можем ли ние потомците да те погледнем в очите и да се обречем с ръка на сърцето, че ще бъдем като теб, чисти и всеотдайни? Мълчиш, но твоите очи говорят, че името България трябва да просъществува през вековете. И за тази цел са необходими един Левски и цял един народ до него. Но друго бе намислил коварният предател. Врагът усмихнат подло, веселка Москова. И тръгна той към нея с развяна бяла реза и вдигната глава. О, майко моя, родино мила, защо тъй милно, тъй жално плачеш? Гарване, иди, птицо проклета, на чий гроб тъй грозно градиш? Там, край София, Левски увисна на песилото за свобода, февруарска виелица писна над една омъртвена звезда. Веднос, с гордото име България, днеска името Левски звучи, виждам образа му легендарен, с двете орлови сини очи. Не застана усмирено на Левски пред старинната кама. Клетва дава!